ученик във втори клас на начално училище Христо Ботев, град Троян. Постиженията на Сани са в областта на математиката, като през изминалата година той е класиран на първо място за област Ловеч в националното състезание Европейско кенгуру сред над 120 участници. А на международното състезание Математика без граници в град Несебър е заел второ място. Каня го при мен, заедно с кмета на община Троян, госпожа Донка Михайлова. Тереза, дай малко тишина. Скъпи деца, уважаеми съграждани, всяка година по традиция на този хубав християнски празник Никулден палим коледните светлини. И вярваме, че с запалването на светлините се приближаваме към празника. Вярваме, че в тези дни ставаме много по-добри, показваме обичта си към близките си много истински и много искрено и готвим сърцата си за празник. В тези дни си пожелаваме здраве. Нека в тези дни пожелаем здраве и на нашите съграждани, които имат нужда от това. Нека по традиция, както всяка година, се обединим около една инициатива, която аз обявявам точно в този ден. Инициативата «Подари на непознат». В рамките на тази инициатива ние готвим подаръци за непознати наши съграждани, които имат нужда от топли дрехи, от топли обувки, от храна и от повече внимание и радост за празника. Само след часове или дни ние ще обявим хората, които имат нужда от нашата подкрепа. И аз ви моля, нека отново бъдем заедно във вниманието си и в обичта си към тях. Много се радвам, че тази година ще запалим коледните светлини с едно от талантливите троянски деца, Самуил, който много обича и показва постижения в математиката. Само след момент ние ще запалим светлините и заедно с Самуил ще ви пожелаем весело посрещане на празниците. А сега, нека всички заедно с Сами да отброим секундите до запалването на коледните светлини. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Шестото издание на коледната кампания на община Троян «Подари на непознат». Списък с потребностите на нашите съграждани в тежко социално или финансово положение ще намерите на официалната страница на община Троян, както и на Facebook страницата на инициативата. Всеки, който има желание да се включи в кампанията, може да закупи необходимия продукт,
и да го предаде в сградата на информационно-културния център от 10 до 20 декември в часовия диапазон от 10.13 и от 16.18. Подарете радост, подарете на непознати. И така, на вечерието на едни от най-хубавите празници от календара, ви пожелаваме една незабравима Коледа, изпълнена с много топлина и уют, здрава и щастлива нова година!